Какво става, хора? Добре дошли в днешното видео и както сте разбрали най-вероятно от заглавието, ще правим пица. Но преди да започнем с видеото, абонирайте се за канала, харесате видеото, споделете го с приятел, напишете коментар на коя друга игра искате да играя или да продължа с тази, ако ви хареса. Но да, пожелавам приятно гледане. И да, и така, хора, след като си въведох данните, е време да започваме. Да, хора, след като си въведох данните, и данни, време е да започваме с правенето на пица. Само че има един проблем. Играта е на английски. Аз английския и в други видеа съм го казвал, не съм много добър по английски. Така че ме извинявате, ако нещо не разбирам. И се надявам да го разбера в последствие. Така. Това да не беше някакъв наш враг. Чакай сега, е така ще го. Добре, брато. Аре. Окей. Да. Така, окей, взимаме едно тесто. След това значи ето пари. Хоп, аре да го намажем хубавичко. Чакай да го намажа, бе. Айде, ето така. Той пица маргарита ли ще иска? Така, нищо не ти разбирам, бе, брат. Окей. Айде, слагаме те тук. Тук какво? 7 парички може да се апгрейднем, яре. Ехе, добре. Печи, значи пече по-бързо. Окей, така, това го помня. Това го помня с рязането. Съм я играл преди. Това го помня с рязането, ама с машината там. Горе-долу помня, че беше така. С същите подправки. Сосове, да. Ама ето го, вижте, този е пред нас на този пицарията. Аха. И той това ще ни е враг. Добре. Надявам се с чиз да искаш. Давай с сирен, да. Та машина, що толкова бързо свършва това, бе, брат. Аре, оп. Така хубаво я нарязах. Много странни кошчета. Само кошчето не трябва да е квадратно или кръго. Макар са го преценили от играта. Пишете коментар, ако искате на друга игра или на същата. Защото чета всеки един коментар и отговарям. Значи на World Soccer Champions коментарите чета го и отговарям веднага, стига да е позитивен. Отговарям веднага на коментара. Какво желаем и винаги... Сега така ли? Добре. Това що не ми показва сега линейките? Аз да не направих нещо грешно. Май направих нещо грешно. Имаме доставка. Мисля, че това трябва да е таблет. Таблет ли? Таблета, знаех си. Това го помня. Добре, това са някакви квестове. Които трябва да ги минем. Едно диамантче. И какво е това? То други пицари ли ще мога да отварям?
Естествено, дерни пицария, бе. Това зависи само от вас. Ако искате, го правим. Добре, това не знам какво. Няма си дам нищо. За нещата, за джемовете, за нищо. Значи ще го ставя така, камерката. Добре, значи днеска сме изкарали 19 лева. Лева ще ги наричам. Опа! Опа! Отключихме пепероните. О! Пицария. Окей. Окей, брат, не ме интересуваш. Да, изобщо не ме интересуваш. Аре, бягай. Сега реклама ли ще ми дава? Не. Добре. Така, оха. Добре, още едно диамантче. И тука. 20 лева. Кой ти ги да? Тук имахме нещо. Още едно диамантче. Добре. И тук има нещо. Да, бе, брат. Чакай сега, какво стана сега? Аре. Ставай. Чакай сега, бе. Той не го ляво дейтнах, бе, брат. Чакай сега, то иска ли пеперони? Иска. Само го гледам като пише, нали? В смисъл, защо не разбирам. Ама горе-долу. Чакай, така. Тук е... Какво ни свет така? Това са рецептите! Аха! А тук? Значи тук може да купуваме диаманти с пари. Така ще ме е камерката. Така. Добре, айде. Да му направим една пица пеперони. Добре, ще ме учи. Хайде да ги слагам. Цък. Мале, колко съм кер. Мале. Това е много трудно. Аз по-неграмотно не успях да ги нареда. Той са време ли, бе? Как свърши толкова бързо, бе, брат? Чакай малко сега. Но, добре, тук сега ми дава линейки. Значи, трябва да бързаме. Доста влеча поне ми да пачки. Да, добре, махай се, брат. Не му интересуваш. Окей. Ти пеперони искаш ли? Пеперони... Пише пеперони, не знам. Не знам дали трябва, ама щом пише... Чакай, бе, да не да е без пеперони. Баре, баш. Да не ми казва. Или пица маргарита, или пица пеперони. 2 пици предлагам. Ако по-ги наредихте пеперони, но сега. Не е на 5-звезден ресторант. Айде. Сега, какво е тази книга сега? Ето. Тази не е пица маргарита, тази е пица чиз. Демек пица сирене. Окей, ето тази се води пица пеперони. Окей. Добре. Така. И ти си толкова по-дребен от мене, бе, брат. Така. Ти постоянно ли ще го апгрейдвам, бе, брат? Добре, този май не иска с пеперони. Този не иска пеперони. Така, хоп. Чете, ако искате още такива видеа на тази. Опа, не без пеперони.
видео на тази игра. На мен ми се струва интересна и забавна. За сега може да не е толкова забавна. Ама нали като отключа и другите продукти. Мога да си местя нож. Като отключа и другите продукти и всичките глупости, поред мен ще стане доста по-добра и развиваща. Така. Здрасти, здрасти. Ихи, 10 ля. Какво ще иска сега? Така, пица, добре. Добре, сирене и пеперони. Не може ли без тесто? Има ли пица, която няма тесто? Той защо съществува ли такова нещо? Пица без тесто. Много странно. Ако има такова нещо. Мисля, някой американец може да е измислил. Пица в кутийка. Да. Няма ли нещо по-интересно се случва? То само едно и също. То е... някакво лапе. Значи 10 лева ти с пеперони. Аз ще ги науча по цените, аз иначе няма да ти научвам поръчките. Айде, малко. Така, я. На таз малката ще пресъстарая. Уха. Намерила е тя кой да кара. Чакай, бе, Той не моля да го направя да не се свърши толкова бавно, бе. Айде. Взимай си пицата, бакшиш ни остави. Опс. Добре, без да исках на двойно. Малко читнах. Ама сега. Ще ме извинявате, ама... Добре. Значи 71,55. Чакай се това. Общ бюджет ли ни или? Мога разбава. Още нещо май... Не. Защо не... Мога да си купа маса! Мога да си купа маса и щипка. И да си подобра машината. Бати, готините неща купувам маса. Я, това. Това не ми даде. Окей. Тук ще имаме още повече клиенти стоя. Значи, може да гледам още работи? Next day. Сега ще ви масите. И новините. Така, пак ли този, брат? То стана много известен, дадат го по новините. Окей, така, това така. И ти така, и те така, те. Пак ли ти, бе? Ти ли винаги ще ми поръчаш пица в началото на деня, бе, брат? Неща такива глупости. Дам ти 7 такива. Ма тя живота ще свърши. Така. Така, ако ми ги покажеш всеки път. Бре, това е много странна пица. Значи от половината с сирен, другата половина с пеперони. Малко тъпичко сме се отделяли. Взимай, бе. Но... Ако не ми дадеш кинти... Колко пара ми даде, бе, бат?
То сплати ли ми, бе? Сигурно ми плати. С какво искаш твоята пица? Пише пеперони, явно иска и пеперони. Айде, топ. Айде, сирени ти казах. Чакай, че тръгнах да правя като нови. Айде. Не бе, пицата исках да взема, бе, не ти. Аз не мога да разбера, защо преди малко не ми даваше линия. Явно не искала с пеперони и тя затова беше намръщена. Защото не искала с пеперони. И аз си бях сложил пеперони. Така, този път внимавам. Така. За какво ще служи? Този да не е Сигма Бой, бе, вижте му челюстта. Така някакси. Вати челюстта, вате. Пеперони. Нали с пеперони? Санчес плюс. Да. Без пеперони. Айде, бърже. Той няма да се старая па толкова с много. Да си хъба толкова с материал. Сега няма да ми я приеме ли, бе, бате? Бати тъпотият. Не, бе, аз ще изсвърля. Изсвърля ти казвам. Как се изсвърля? Изсвърля ти казах. И най-накрая. Ми ще направя много. Това е много тъпо. Сега, защото той може да ми остави бакшиш. Да не ми остави бакшиш. Ба ти с пеперони ли искаш, бе, баца? И аз си взима шантата пица и сама ще отговарят. Сигма Бой скапа. Ами то в поръчката ни пише пеперони, бе! Топчо. Сега ако и този ми кай. Този не иска пеперони. А сега ако иска пеперони, направо ще го прибия. Стига с писокал и телефона ти. Добре. Оня Сигма Боя нещо се обърка. Аде, бакшиш чак ми даде. Барем. Така, здрасти. Мащи са от колата ми. Да, така, добре, с пеперони искаш ти. Маля, то ще ми свърши тестото, бе. Ама то ще свърши и деня. Оп. Ще стана за пицария. За готвач на пици. Само дето не разбирам как се правят. Те. Добре. Тъмън викам свърши деня. Тос иска без така. Чакай, какво? Иска с пеперони. Чакай. Бата, то ще ми стане традиция всяко видео телефона ми да пада. Така. Оп.
Това има предвид на по-големи парчета. Айде, взимай се. Така, то си иска. Не знам какво иска. И последното тесто. То ми се възна. Това е малко тъпичко. Чето не мога да разбера с какво иска. Ще му слага пепероник. Благодаря го знам какво иска. Айде. Айде. И край на деня. Щом деня свърши, аз мисля и видеото приключи. Да. Това беше за днес, хора. Аз бях Митко. Ако ви е харесало видеото, моля се, абонирайте за канал, харесайте видеото, напишете с коментар, ако искате, дали искате да продължа поредицата или на някоя друга игра, ако искате да играя. Каквато и да игра, ще я играя. Стига да ми напишете и да не е за компютър, защото трудно ще изтегля, докато я намеря. Ако имате предложение за мобилна игра, която искате да играя, напишете ми на коментар и веднага ще я изтегля. Да, хора. Аз бях Митко. Чао и до следващия път.